прави черта бело отзад. Отцепенето на въздуха. Добре, миналия път не пушиш ли повечето? Ами аз сега малко измених свестта. Ето там пропуши малко. Вчера си купих една бензинова резачка за косачка. Штил ли е? Да, мотора няма ли да става? Става идеално. 17 кВт перфектно става. С 32 пропилера. 6 метра разпереност. Така. Защото съм алергичен към треволятите. И права сгода на тези речи. Да. На точка ли го виждаш само? Не, аз го насочвам само. Даже не го И виждаш. напълно достатъчно, да. Това е около 160 метра, веле, да го караш. 160-180. Височина, да. Не се, това е около 70 сега в момента тук. Така ти изглеждат само. Хубавите самолета, трябва още малко мощност. Мощност му трябва, да. Добре, иначе. Хубавите за предназначението. Да.